Здравейте! В това видео на вниманието ни е плетка с много нежни, деликатни, преплетени вертикални пътечки. Схемата е от 3 бримки и 2 реда. Първият ред е от лицевата страна и тук плетем бримките 3 по 3, всички лицево последния начин. Първо изплитаме първата, след което третата, накрая втората. Първата, третата, втората. Първата, третата, втората. И плетем така до края на реда. На втория ред сме от опаковата страна и тук отново ги плетем бримките 3 по 3, всички бримки опаково последния начин. Първо първата, след което третата от задната стена напред, след което втората. Първата, третата, втората. Първата, третата, втората. И така плетем до края на реда. И така, плетейки по аналогичен начин лицевата и опаковата страна, получаваме едно хармонично преплитане в вертикална посока. Тази нежна плетка е много подходяща за летни дрехи, шалове, жилетки и наметки. Идеална е и за плажни аксесуари, защото е лека, въздушна и полупрозрачна. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!